Хей, хора! Мисията ни в това видео е да тестваме различни места за хранене в Пловдив. Вече имам такова видео за София, може да го гледате, ако не сте. И много ще се радвам да ми препоръчате долу в коментарите някакви готини места, дали ще е в Пловдив или в София или в Бургас, където и да. И ако това видео ви е интересно, мога да направя още части, коментирайте долу. Кои са вашите любими места за хранене, където живеете? Това е изключително важен въпрос. Моля, преди да продължите да гледате това видео, отидете долу в коментарите и ги напишете. Трябва да си направя справка. Приятно гледане! Те блокчета вътре са с шантъста, протокалва колички. При шоколада си десет, трябва да изчакаш 5 минути да се отпустиш и може да го консумираш. Какво беше? Шока на слада? Шоко фиеста. А, шоко фиеста на слада. Ако не бяхме изчакали толкова, ще е така вкъщно май. Упсис! Деня, колко я оценяш? Ами... 10 ли на скалата? Да. Седем. Да, бяха много сладки, баба и дядо. Трябваше да е по-замръзено, да го бяхме почнали малко по-рано и ще жде топ. Но ние сме в fucking Пловдив и на втората секунда тортата се разтъпя. Не е лесно, не е лесно. Мисля, трябва да съм честна, не прочетох много, но разбрах, че има кашкавел и нещо. Рокче. Рокчето не е ли с някакъв салам вътре? Не. Али? Да, не е някакво такова. Еди, това трябва да е първа твоята хапка. Що? Може... Ще го чукнем. Е, това отгоре ще чукнем микрофона. Биле, по-братски. Или да. Заедно с готката ли ще го... Еми да не го таковаме сега. Да ви донеса рирулетката. Рирулетката. Джани! Ко? Чукай. Малко е сухичко. Малко е безвкусно. Колкото вчера да е. А жената каза, всичко днес е правилно. Ето може да е днес в 8 сутринта. Не, май. Днеска да. В 5 сутринта. Баничките на джумая. Значи температурата явно в моите ревита играе голяма... играе голяма роля. Ако беше топло... Е, да. И кашкавала така ти се разтапя. Беше такова прясно. Да. Аз му давам... 4,5. Малко изглежда като фалшива храна. Малко, да. Някаква, в смисъл, дето ще я дадат в някакъв плейсет на играчки. Невероятният донат на Емили. Тейстен. Маля, колко съм помисли, чука. Hey guys! Следващ тестинг в Баухаус, да. Показвам. Ето може да си такова ще YouTube мечтата, просто показваш долната отзад. Аааа, ядраш. Хора, аз бях от YouTube Generation-а. Това наистина е моята мечта. Ето тук с... Скитъл? Не скитъл. А, опа, аз не показвам. И с фунийка за сладолет. И шарени пръчици. И до там. Да. Не съм сигурна, но опаковката е доста сладка. Hungry for magic. 5,50 левчета. Точно така. А Николу, това ще си да пробваш? Не е ли долна фърс? I will. Ще ходиш. На семейно. С бебето. Yes. Вау. С бебето. Тя се грижи за бизнеса на мама Мел. И аз това ще... Права си беше по-трудно. Не, имам крема, който е вътре, не е чак толкова хубав. За шоколада, който е вътре. Мия донът е като... Кузуна, малко.
Кузо, значи в долар. Всичко са на Хензави, гледайте в долари. И такива ги обичат. Да, все пак трябва да остават ключки. Права си. Утре, като пробвам другите донати, ще мога вече да дам финалната си оценка. Аз знаех другите донати. Не бяха за такъв смисъл, не бяха добри, но бяха sold out. Нямаше как. Еми то там зелен към 12 часа, най-късно да си минало, защото... Аз излизам на траста и поглеждам. Дали има донати? Отворено ли е, не е ли отворено? Ебе, някакви неща е яки запиено там. Да. Ледено, лапте. Те са ето тук. Те са много по-готини, съжалявам, Хенца и Гретел. А за Велик ден. Велик ден си дава 6. Само защото как съм просто скрижилата. Аз давам 7 от 10. 7 от 10? А ти колко и даваш? Ми... 7 от 10. Това е скрижина. Оу, чай, че имам шоколад в камерата. Истинска дъвка. Вау, но изглежда доста слабо. Ще го пробваме, ще го пробваме. А ще е хуба буба, тъй. Хуба буба! След експозвам. Чакай. Не се го измисля. Не, не. Овчай, че ми звъни телефона, изобщо. Не, то няма чакай, да стане вече. Да, да, да има малък привкус. Да. Няма проблем. Махни си камерата. Добре. Благодаря. Добре, чакай, правя си моят тест на млечен Cheers! Така. Няма кой цял. Твоят? Ну даваш, чакай. Е, че ми стъкна ми на зъба. И като цяло, понеже аз вчера пих от китайския до нас също бъбъл ти, обаче беше много воден все едно. И пак беше с такива топчета тапиока, обаче не бяха толкова сладки и млечни като тези. Това има много вкус и е много хубаво такова. И мога всеки ден, както казах и вчера, да си пия бъбъл ти от топка. Супер! Колко ми... Може би... Понеже е много, малко, много сладко е. Ти го си с фита ти. Мога да дам. Може би, понеже е най-най по-сладко за моят вкус, бих казала 9 от 10. Добре. Примерно. И ти сега? Перфект. Моето забравих какво е млечна дъвка ягода. Нещо си. Да. Добре. А ти сега ли го пробваш ти първо? Буквално е хубаво, бобо. Дай да го пробвам. Пробвай моето. Да. И твоето е. Твоето е по-свежо. Аз взех манго, но не мога да сигна смисълта, че това е дъвка. Някаква идея, обаче е много странно на вкус. Малко фейк вкус, като твоето е някакси по-истинно. Но реално идвата си най-вероятно еднакво фейк, просто да, твоето е с по-засилен вкус, за да повярваме също всички, че това е дъвка. Пък то не е. Но може да е. Ама като тези това е буквално ти и твоят фейк. Да. Вие просто си нямате идея от колко много време ми е мерак да ги пробвам тия донати. Упси, стълно се е разтекло. Бяха до сега в ходилника, защото все пак обикаляхме по жегите, но аз изядех донат с шам фъстък. Това е на брат ми доната с шоколад, който също изглежда невероятно. Нямам търпение да пробвам. Към момента съм пробвала единствено и само донати, както си трябва, от Donuts Factory и вчера от Хензел и Гретел. От Хензел и Гретел не ми харесаха, от Donuts Factory са един път. Но да видим, дали всъщност тези няма да ги минат. Коя да си харесвам? Боже, това е толкова вкусно. Не мога да ги сравня с Donuts Factory, не мога да преценя дали някои от тях ми харесват повече от другите. Просто защото тия са по-специфични, пък тези са захарни бомби. Те са супер сладки. Обожавам донати. Много яко. Днес заедно ще предприемем една много важна мисия, а именно да тестваме бобата
Любимия ми китайски, защото преди месец разбрах, че изобщо са почнали да правят боба. И ако е достатъчно добра, може да се превърне в нова стъпка в моят self-care рутин. Това е отвън. Да знаете, не си пикая в стаята в момента. Обаче да знаете, очакванията не са особено високи. Въпреки това ще пробваме. Даже си помислих дали не си взема няколко вкуса наведнъж, обаче мисля, че това ще е прекалено за всичките хора в Пловдив или хора, които възнамеряват да посетят Пловдив и обичат да ядат китайско. Нека ви споделя, това ми е най-любимия китайски на света. Това е най-доброто, което съм яла за спагети, за ориз, за пилешко в сладко кисел сос, даже за питките им, които имат месо вътре. Гьоза, също продават гьоза, която е супер ефтина и е супер вкусна. Буквално това място е супер underrated. Бих го гейткипвала, но няма да го гейткипвам. Абсолютно си заслужава да поръчате там, ако обичате мазо, защото нещата им са доста мазни. Обаче не съм имала толкова хубаво китайско никога през живота си, където и да е. Буквално от ден едно, когато отвориха, аз съм ходила да ям. Даже тогава в пандата, защото един и същ собственик държеше пандата и това китайско, раздаваха безплатни ваучери да идеш да си вземеш една порция с гьоза, което беше супер яко. Обаче да, нямате идея колко голяма е любовта ми за това китайско. Винаги когато се чувствам зле емоционално, отивам и си взимам нещо от там. Препоръчвам. Завърнах се с моите много излишни покупки. Както може да видим, не се прибирам само с бъбълти. Това да поздравам ми носи такова щастие. Го бяхме коментирали с един приятел, че това може би се дължи на факта, че не живея сама. Ако живеех сама и ми се налагаше да поздравам на всеки три дена, най-вероятно нямаше да ми харесва чак толкова. Обаче обожавам да излизам с хора да поздравам. Lidl, най-любимият ми супермаркет на света. Буквално като влязла, ми е изпълвано такова спокойствие, но готино ми става като съм в Lidl. Ако искате да знаете, причината ми да изляза изобщо поздравам беше, че искам да ям просто сандвич с луканка, защото няма нищо друго освен питка и тупено сирене вкъщи. Това е резултата. Обожавам някакви такива неща за мазане, че не съм ги яла до сега и не знам дали ще стават. Пудинг за господин приятелят ми. Също така, това ще го пробвам първи път, някакви каши. Много обичам да ям такива неща, не знам, аз обичам все още да ям и детска попара, така че... Протеинно, това шоколад за мазане, което също нямам търпение да пробвам. Така, фан факт, не мога да ям без да гледам нещо. Така, нещо, което бих направила в принцип в този момент, за което бихте ми осъдили, може би някаква част от вас е да си пусна Riverdale. Обаче стигнах до най-последния епизод ever. В смисъл това е, те повече няма да снимам де-факто. И буквално сърцето ми се къса, не мога да си го пусна да го изгледам. Съм супер тъжна след това, защото знам, че това е най-абсурдният сериал на света, обаче когато си свикнал да го гледаш толкова много години. Защото то реално почнаха да го дават, когато аз влязох в гимназията, когато бях 8-ми клас. И някакси факта, че този кръг в момента се затваря, защото съм почнала да гледам 8-ми клас и в момента ще съм трета година университет. И Riverdale просто престава да съществува. Буквално не мога, наистина не мога да го приема. Нека пробва да тестваме все пак това, за което отидохме, въпреки че взех и суши, което никога не съм пробвала там и не знам дали ще става. Кажете ми, че това не е най-красивото нещо на света. Първо, чашката не е гланцирана, е някаква такава матова, която мен супер много ме кефи. Не знам. Взех си изкусна таро, това е 500 мл и мисля, че беше 6 лева, нещо от сорта. Има толкова много нови неща за пиене там, аз как ще се сдържам да не ходя? Но с това да се взимам да пробвам всякакви работи. Може би няма. Може би просто ще снимам как те съм всяко, но да знаете дали има смисъл да си харчите парите. Искам да си го снимам първо за Инстаграм, много е красиво момент. Това ми е най-любимото нещо за правене. Вие нямате идея, може би имате някаква идея, колко голям чревоугодник съм и обожавам храна. И ако правя всяка седмица по едно такова видео, в което тествам храна, просто ще съм най-щастливия човек на света. Изобщо факта, че отидох до любимия ми китайски ресторант, ме накара да се чувствам
супер щастливо. Не е с тия топ щедец пуката, аз ги обичам повече тях. Въпреки това е много яко. Бъбъл, ти слага ли си вода? Защото там ми се усеща леко разводнено все едно. Не знам дали е възможно. 100% е възможно. Ава е много смешна и тя си донесе яденето. Свиско ухо, дехидратирано от Баухаус. Кажете ми, що имам само една клечка в пакет вкъщи. А няма как да го направя така, нали? Не. Леко ме сряза корема и ще се направя, че въобще не е добъл тие. Обожавам ласави, by the way. Така. Не е лошо, някак сухо е, а именно това нещо, което най-много ме привлича в сушито е, че буквално експлозия от всякакви вкусове. Не е така. Тук буквално единственото, което има е супер оскъдно количество Филаделфия, много гадно миришещ соев сос, краставица и пиле. Със сигурност предпочитам сушито на Хепи. Сушито на Хепи буквално мисля, че никой не може да го бие. Другото, което имам тук е принтов сладко кисел сос, за което ви говорих. Най-якото нещо на света, абсолютно. Това е нещо слив обяд за мен. Просто... Само защото ме боли корема! Моята препоръка е питка балоц, мисля, че се казваше, с месо вътре. Златиста коричка, уникална, мазна, пак казвам. Спагети пържени с зеленчуци или с месо, аз ги имам с зеленчуци. И пилешки хапки сладко кисел сос. Това са моите рекомендейшнс за този китайски ресторант.